Секретен код на живота, който трябва да знаеш. Всички минаваме през 7-годишни цикли, които определят кои сме. Гледай до края, за да разбереш защо се случват определени неща в живота ти на 7, на 14 или на 35. С обяснение от духовната наука на Рудолф Штайнер. Той казва, че нашият живот не е просто хаотична смесица от събития. Разделен е на 7-годишни периоди, всеки от които има своя собствена суперсила и своя собствена задача. От 0 до 7 години изграждаме тялото. От 7 до 14 години изграждаме сърцето и чувствата. От 14 до 21 години изграждаме мисленето и идентичността си. Всеки цикъл е като ниво в играта на живота. И след като ги разбереш, всички твои житейски кризи и преломни моменти започват да добиват много повече смисъл. Искаш ли да научиш какво се случва точно в твоя цикъл на живота? Последвай ме за следващите клипове, където ще разгледаме всеки един от тях подробно. Сподели в коментарите, на колко години преживя най-голямото сътресение в своя живот.